Аз съм доктор Клара Роси, аз съм от Италия, Бергамо и аз съм тук на България горе-долу на 7 години. Как решихте да завършите медицина в България? Идея по принцип беше да учи чужбина и как моя сестри и кога ми каза на България, аз мисля, че може да стане много интересно и съм казала да пробваме. Какво знаехте за България тогава? По принцип, горе-долу нищо. Аз имаха малко информация. Съм намерена информация на интернет, аз съм намерена информация тук на нашия университет. И за мен беше много интересно как университетът тук държи ученето и има голяма практика тук. Мисля, че практика тук започна на трети семестър и после на последна година, когато ти си стажант и лекар, ти може да пробва горе-долу всички специализации и да видя какво ти харесва по-много, до после диплома да започне точно специализация как ти харесва. Кое най-много ви харесва в тази професия на анестезиолог? Аз харесвам много анестезия, защото е много различна работа. Ти работи как реаниматор тук на реанимация, ти работи на операционна сала и на моя сърце е леко регионална анестезия и ти работи на екип. Ти работи с хирург, ти работи с пациент преди да влезе на операционна сала и аз харесвам много динамика работа. Не е много рутинна. Всички дни е различно. Тази аз харесвам много на моя работа. Как си прекарвате свободното време? По принцип, ние имаме тук една супер красива парка, Кайлака парк и е много красиво да ходи да разходи, много тихо е и кога тук е лято е супер топло, по принцип на града, а кога ти ходи на парка е по-малко студено и тази с приятели тук на България се организира красиви купони. Имате ли вече приятели българи? Има и не само колеги, има и други приятел, koji е на друго сектор, работи на друго сектор. Виждате ли себе си тук в България с семейство? Да, може. Тук на България всички има много деца и мисля, че да, може, абсолютно.